Харесвате ли безалкохолния алкохол? Иначе Всеки има право на лош вкус. Днес питаме хората дали обичат да ходят по заведения. Не. Не, Жена не ми не ме обичате. пуска вече, иначе Жена ти много не те обича. пуска. Не. Не? Предпочитам гледки. Предпочитате гледки? Да. Сред природата. Да. Супер. Не. Не обичате? И как се забавлявате тогава? И по принцип с Еразъм проекти. А смятате ли по принцип, че хората могат да си намерят свестна половинка или партньор в живота на такъв тип място, в бар или в клуб? Аз така си намерих моите, тя за това сега не ме пуска да Вашето ходя. заведение да отидат и там ще си намерят. Точно така. Добър въпрос, понеже ние точно там се срещахме. Верно ли е? Това е много готино. Да. Ти за или против безалкохолния алкохол си? За съм. Безалкохолна биричка. Ами да, защо не? Защо не? Да. Ама иначе Всеки има право на лош вкус. Какво ще кажете за официални танци? Майката Всеки има право на лош вкус. Хвърляме едни дънки, нали, да гледаме, да не сме по анцузи, защото не е много някаква класа да се държи поне. Смятате ли, че официалният анцунг е подходящо облекло за такъв тип място? Не. Не ги харесвате? Не. Някой вие сте от грамофон? Да. Аз съм много голям фен на Entrepreneurs Night в грамофон като цяло. Надявам се да продължават тази култура с тези събития. Наистина, организатори, хората, които участват, едни от най-големите предприемачи, браво на грамофон за чудесната организация. Споделете вашето мнение долу в коментарите и не забравяйте да харесате и последвате.